Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме живота и творчеството на един от най-великите рок-музиканти – Кърт Кобейн. Ще ви разкажа 25 изключително интересни и подробно описани факта, които разкриват човека зад легендата. Нека започваме! Истинското име на Кърт Кобейн е Кърт Доналд Кобейн. Роден е на 20 февруари 1967 година в Абърдин, щата Вашингтон. Място, което оказва огромно влияние върху музикалната му идентичност с мрачното си и дъждовно време. Родителите му се развеждат, когато той е на 9 години. Тази раздяла поставя основата за усещането му за самота и бунт, което по-късно се отразява в текстовете му. Първият му инструмент е барабанен комплект, подарък от чичо му. Той прекарва часове, изучавайки ритъма, преди да открие страстта си към китарата. Beatles и Sex Pistols са основните му музикални вдъхновения. Тази уникална смес от мелодия и агресия оформя звука на Нирвана. Създава Нирвана през 1987 година заедно с Крист Новоселич. Двамата започват с репетиции в гаража на Крист, изпълнени с амбиция и желание за промяна. Албумът Nevermind от 1991 година, знаете ли, буквално се превръща в истинска революция в музиката. Песента Smells Like Teen Spirit поставя началото на грънж движението и прави Кърт световно известен. Въпреки славата, Кърт се чувства изолиран и нещастен. Той често споделя, че светът на популярността го отдалечава от истинските неща, които обича. Женен е за рок-звездата Кортни Лав. Връзката им е бурна, изпълнена с любов и конфликти, които често попадат под прожекторите на медиите. Той страда от хронични стомашни болки, които го водят към наркотиците. Хероинът започва като облегчение, но се превръща в сериозен проблем. MTV Unplugged през 1993 година показва неговата уязвима страна. Акустичното изпълнение е изпълнено с емоция и интимност, различна от суровата енергия на концертите. Знаете ли, Кърт рисува от детството си. Неговите картини, те отразяват вътрешните му емоции и често са мрачни и сюрреалистични. А стилът му на обличане. С раздърпани пуловери и пижами, той става символ на грънджа. И винаги включва кавъри на по-малко известни групи в сетлистите си, за да покаже уважение. Китарите му, те са персонализирани с лепенки и рисунки, истинско огледало на личността му. Освен това, той е активен защитник на женските и ЛГБТ права. Албумът In Utero от 1993 година е опит да се върне към суровото и автентично звучене. Песента Heart-Shaped Box, знаете ли, е вдъхновена от личен подарък от Кортни Лав, а връзката му с дъщеря му Франсис Бин, тя е една от най-светлите му страни в живота. Знаете ли, Кърт свири на лява китара, нещо, което е истинска рядкост в музикалния свят. Той е левичар и свири на китара, построена или настроена специално за левичари, което наистина допринася за уникалното му звучене и стил на изпълнение. Освен това, той има силна връзка с дъщеря си Франсис Бин. Макар личният му живот да е бил бурен, Кърт често говори с нежност и любов за дъщеря си, която е неговата най-голяма радост и вдъхновение. Беше откровен за битката си с депресията и менталното здраве. Кърт често изразяваше болката и объркаността си чрез музиката и писанията си, като създаваше песни, които резонираха с много хора, преживяващи подобни чувства. Освен това, той обичаше да рисува и пише. Изразяваше се чрез различни форми на изкуство. Когато не свиреше, Кърт често рисуваше мрачни сюрреалистични картини и пишеше стихове и дневници, които разкриват дълбочината на неговите мисли и чувства. Свири и пише песни с искрена уязвимост, която засяга феновете му и до днес. Неговите текстове са честни и често говореха за болка, разочарование, любов и социална несправедливост. Песните му често имат двойно значение, между откровена емоция и мистерия.
Това прави музиката му толкова загадъчна и привлекателна, че хората продължават да ги тълкуват по различен начин. Кърт беше изключително критичен към музикалната индустрия. Той смяташе, че комерциализацията и популярността често унищожават истинската стойност на музиката. Имаше страх от сцената и понякога страдаше от сценична треска. Въпреки огромната си популярност, Кърт не се чувстваше комфортно пред огромни тълпи. Често изразяваше своята омраза към славата и начина, по който медиите го преследват. Това допринася за неговото изолация и желанието да избяга от светлината на прожекторите. Обичаше природата и често се връщаше към корените си в Абърдийн. Той цени простотата на живота, далеч от големите градове и индустрията. Създаваше музика, която свързваше поколения и култури по целия свят. Неговият звук и послания имат универсална стойност. Песента Smells Like Teen Spirit е вдъхновена от графит, написан от приятелка на Кърт. Фразата била Smells Like Teen Spirit, препратка към дезодорант, но Кърт не осъзнава първоначално това и я приема като бунтарски лозунг. Кърт е един от първите рок-звезди, който открито говори за проблемите си с наркотици и депресия. Това му донесе както симпатии, така и критики, но отвори път за по-открити разговори в музикалната сцена. Въпреки всичко, имаше силно чувство за хумор и ирония. Това често се вижда в интервюта и в текстовете на някои от песните му. Обичаше да слуша и подкрепя по-малко известни и алтернативни групи. Кърт често препоръчваше музика на свои колеги и приятели, помагайки им да придобият признание. Беше известен с това, че в концертите си често чупеше китарите си, акт, който се превърна в символ на бунтарството му. Кърт Кобейн страдаше от хронична болка в стомаха, която никой лекар не успя да диагностицира или облегчи ефективно. Тази болка го караше да търси облегчение в наркотици и медикаменти. Влиянието му върху музиката е огромно, вдъхнови много следващи рок и алтернативни групи. Албумът In Utero е признат за една от най-силните и лични творби на Кърт. Той се противопоставяше на претопления звук на предишния албум и искаше да представи по-реалистичен образ на себе си. MTV Unplugged шоуто е записано само няколко месеца преди смъртта му и показва по-уязвимата му страна. Кърт се смята за един от пионерите на грънж музиката, която съчетава пънк и хард рок с мелодия и емоция. Често пишеше текстове, които са отворени за различни интерпретации, което прави музиката му още по-вълнуваща. Той беше само на 27 години, когато почина, част от така наречения клуб на 27-те рок легенди, загубени прекалено рано. Кърт обичаше да държи своята поверителност и избягваше излишното внимание. Въпреки трагичната си съдба, музиката му продължава да вдъхновява милиони хора по света. Той написа много песни за борбата с вътрешните демони и болката, която носеше. Кърт беше социално ангажиран, подкрепяше различни каузи и протестираше срещу несправедливостта. Имаше особен подход към записите, обичаше да експериментира с различни звуци и ефекти. Неговата жена Кортни Лав също е известна рок-личност и заедно те бяха рок-династия на 90-те. Кърт беше дълбоко разочарован от музикалната индустрия и начина, по който тя се отнася с артистите. След смъртта му се появиха множество теории и спекулации, които само допринасят за мистерията около личността му. Музикалното му наследство е безсмъртно. Песните му продължават да звучат и да вдъхновяват поколения след поколения.